Здравейте, скъпи приятели! Една дама ми писа с молба да направя видео, в което да обясня за какво може да използва сандаловото дърво. Като цяло, сандалово дърво, знаете, че като аромат така е доста разпространен. Има го в ароматните такива пръчици, които вкъщи можем, нали, и повечето от нас така си слагат, за да ароматизират дома. Има го под формата на етерично масло. Така че доста така един хубав, познат аромат, много разпространен, но доколкото разбирам, малко хора знаят за какво могат да го използват. Аромата на сандалово дърво е един от най-така релаксиращите, успокояващи аромати. Премахва тревожност, страх и безпокойство. Ако е под формата на етерично масло, дори само 2 капки от това масло, добавени в аромадифузер, могат много бързо да премахнат главоболието, да освободят напрежението и така да създадат една приятна и отпочиваща атмосфера. Много подходящо при паник атаки, раздразнителност и нервно напрежение. Укрепва работата на сърцето и стимулира лимфния поток. Разширява бронхитите и облегчава дишането. Като цяло доста широк спектър на приложение има сандаловото дърво. Аз вкъщи редовно го използвам като едно от етеричните масла, с които пречиствам дома. Така че можете също, освен за пречистване на дома, за така приятен аромат, той е известен и с това, че чисто така енергийно може да изгони, както ние казваме, лошите духове и да зареди дома с позитивна и хубава енергия.